Здравейте, любители на астрологията! В това видео ще поговорим как най-лесно да комуникираме с изкуствения интелект. Всички знаем какво е изкуственият интелект, чували сте за инструменти като ChatGPT, Cloud или Gemini и още много други. Но как най-рационално и най-ефективно да ги използваме, когато става въпрос за астрология и за астрологична карта и астрологичен анализ. Под това видео ще намерите линк към статия, който подробно ще обясни как да съставяме промптове. Това са насоките, въпросите, които задаваме към изкуствения интелект, за да получим отговори, свързани с анализ на нашата рождена карта. Основната тема в статията, както и в това видео, това е промпт или какво всъщност е промпт. Това е фундамента в комуникацията с изкуствения интелект или, както съм записал най-просто казано, промптът е вашето съобщение към изкуствения интелект. Това е въпросът, инструкцията, заявката или дори няколко изречения, с които предизвиквате изкуствения интелект да отговори или да извърши зададена задача. Написването на добър промпт е от решаващо значение, защото качеството на резултата, който ще получим, качеството на анализа, който ще получим от една астрологична карта, е изключително много зависимо от качеството на нашата инструкция, която даваме на изкуствения интелект. Ако промптът е неясен, кратък или двусмислен, вероятно ще получим неочакван, неудовлетворителен или дори грешен отговор. Как да напишем ефективни промптове? Както ви казах в началото на това видео, под това видео ще намерите линк, който е връзка към статия по тази тема, съставяне на промптове, видове промптове, които може да използваме при анализ на нашата рождена карта. Няма никаква уловка, просто идете на линка, той ви насочва към статия, статията е безплатна, сваляте я и четете, за да видите основните неща, които може да ви интересуват, когато комуникирате с изкуствения интелект. В това видео, което ще се постарая да бъде кратко, ще ви дам пример как да накарате изкуствения интелект сам да състави необходимите промптове. След като той състави въпросите, насоките, които ви интересуват, вие просто му ги задавате и ще получите отговорите, които ви интересуват, свързани с анализа на вашата рождена карта, с различните позиции на планети, в домове, знаци, съзвездия, всичко, което ви интересува. Много е важно, когато комуникираме с изкуствения интелект, да му задаваме уточняващи въпроси. Питайте го каква информация ще му помогне за анализа. Така ще бъде и по-задълбочен и по-ефективен неговия отговор. И сега ще ви покажа как най-лесно, защото отначало може би ще ви е по-трудно да съставяте сами промптове, сами да съставяте въпросите към изкуствения интелект. Най-лесно е да се обърнем към него, нека той да се потруди по този въпрос. И ето аз съм задал. Тук това е пример как съм задал към него следващия въпрос. Нека да разработим конкретни промптове за определена област, например професионална реализация. И съм му поставил задача: започни с общи промптове, премини към средни промптове и завърши с конкретни промптове. Като тук разликата между трите е, че общите обхващат по-общи въпроси, следващите средни, контекстуалните, са малко по-задълбочени, хващат 2-3 разположения в вашата карта и конкретните вече може да свържите няколко планети с няколко домове, в които се намират, дали са в квадрат, тригон и така нататък. И след което съм му дал примерно разположение на планети по домове и знаци. Това е доста простичко описание. Ако искате да сте по-точни, може да си направите един шаблон, в който да си нанесете рождените данни, дата, час на раждане, место на раждане, координатите на населеното място, в което сте родени. Може да опишете коя планета, в кой дом, в кой знак се намира, асцендента къде се намира, къде е управителя на асцендента. Подреждате ги и ги предоставяте на изкуствения интелект. И в заключение винаги задавайте този въпрос. Ако има ChatGPT или DeepSeek, както в случая аз комуникирам с него тук,
Ако има въпроси, за да бъде по-точен и подробен, нека ви попита. След което виждаме при комуникация с DeepSeek. Интересно, че тук може да проследите неговия начин на мислене, разсъжденията, които протичат при него, и след което получаваме отговора. Благодаря за детайлите. Ще създам промптове за професионална реализация, базирани на предоставената астрологична карта. Ще ги групирам в 3 нива. По-надолу виждаме как той, изкуственият интелект, е групирал въпросите, които по-късно ще му зададеме. Това са така наречените промптове. Първо общи промптове, които са фокусирани върху ключови елементи, но без детайли. Нека видим някои от тях. Как Луната в 10-ти дом Риби влияе на емоционалните ми потребности в кариерата. Това са общи промптове. Следващата група, това са средни контекстуални промптове. Връзката е между 2-3 елемента в картата. Нека погледнем пак някой. Например, как Юпитер в 12-ти дом Телец, който е управител на 10-ти дом, създава скрити възможности за кариерен растеж. Третата група, това са конкретни промптове, където комбинацията е от 3 елемента плюс практически сценарии, с други думи насоки към нас самите, какво и как да действаме при такива разположения. И нека видим един пример. Ако Слънцето и Венера са в 11-ти дом Овен, а Марс в 3-ти дом Лъв, как да използвам социалните си връзки за предприемачески проекти, кои сфери са най-подходящи според тези позиции. След като получите тези промптове готови, вашата единствена задача е да ги зададете на изкуствения интелект и да очаквате отговорите, които ще бъдат свързани с разположенията във вашата рождена карта. Тук аз съм добавил и още нещо към нашата комуникация с DeepSeek. Поискал съм да ми добави промптове за връзката между професията и личния бюджет, например втори дом, 10-ти дом, професията, професионалната насоченост, както и разходите, 12-ти дом. Каква връзка той би открил и какви въпроси би задал в този контекст. И да видим след неговите размишления около 30 секунди какво ми отговаря. Ето разработените промптове за връзката между професията 10-ти дом, личния бюджет 2-ти дом и разходите 12-ти дом. Базирани на вашата карта. Ще включа и други връзки с други елементи, например Луна в 10-ти дом, Юпитер в 12-ти дом и така нататък. И ето тук отново групира той, изкуственият интелект, групира промптовете в 3 групи общи промптове. Нека видим един от тях, как втори дом, знака Рак, влияе на подхода ми към спестяванията и разходите. Или какво показва 12-ти дом в Телец за големите ми разходи или финансови тайни. Просто това са въпросите, които след това аз ще му задам и ще очаквам отговор да видим какво той мисли по тези въпроси, свързани с моята карта. И отново втората група, средни или по-задълбочени промптове, и третата група, която са конкретни промптове. Нека видим някой от тях какво представлява. Ако Венера, управител на 12-ти дом, е в 11-ти дом Овен, как приятелите или социалните ми групи влияят на разходите ми? Как да избягвам импулсивни покупки с социални цели? Задавате му този промпт и очаквате какво ще ви отговори. След това може да си коментирате, може да си дискутирате с него насоките и напътствията, които ще даде според това разположение, например. И отново да напомня, че ако искате да видите най-елементарно, и това е за любители, как да разговаряме с изкуствения интелект, как да пишем ефективни промптове, под това видео има линк, който е свързан с статия, в която са описани начините да общуваме ефективно с изкуствения интелект. Ако имате някакви въпроси, пишете в коментарите под видеото.